Здравейте, скъпи съграждани! Казвам се Димитър Драганов и съм част от политическа партия Възраждане, специално в случая от структурата в район Искър. Намираме се на този терен, който е точно срещу гара Искър, която се вижда там отсреща. Кое е интересното на този терен? Интересното е, че сега е напълно почистен, но преди около една седмица тук имаше огромно сметище. На него имаше строителни материали, хладилници, гуми, пластмаса и какво ли още не. Не само тук, а и в другите части на терена. Когато намерихме сметището, подадохме сигнал към Столичния инспекторат чрез нашия общински съветник Диан Николов и благодарение на тяхното съдействие в рамките на около един месец този терен беше напълно почистен. Можете да следвате нашите инициативи на нашата фейсбук страница партия Възраждане София - район Искър и там да подавате вашите сигнали за района и разбира се, гласувайте за партия Възраждане.